Здравейте и добре дошли на следващия IT Talks. Днес до мен е Ники Костов, така че ще си поговорим доста за .NET света, за технологиите. Направо, Ники, ще дам думата на теб да се представиш. Буквално да разкажеш за себе си, откъде си, как се вика, малко лични неща да споделиш. Николай Костов се казвам, от София съм. Занимавам се с програмиране вече, може би, 15 на малко повече години. Занимавам се в момента с проекти в web света, .NET, ASP.NET Core. Работя в компанията ZenCodio, преди това съм работил 5 години в Telerik. Преди това пък съм се занимавал с такива фриланс проектчета като по-малък. По олимпиади съм ходил доста състезания по алгоритми и по информационни технологии. Супер! В такъв случай, като каза алгоритми и олимпиади, веднага ми навява на мисълта как един човек се подготвя за олимпиада така по алгоритми, къде въобще как те са хиляди, по които трябва да знаеш, буквално някой път, нали, си ги назубрил, предполагам, имало моменти такива. Когато се подготвяхме за олимпиадите по информатика, решахме супер много задачи. Това кой клас е било? 8 до 12. Добре. 8 до 12, като влязох в НПМГ-то, тогава, нали, започна моя период от ходене по състезания. Решахме супер много задачи, но това, че си решил една задача, нали, не означава, че може да се падне същата или дори подобна на олимпиадата. Това е, нали, крайно недостатъчно. Идеята на решаването задачи всъщност беше да видиш алгоритъма, да го разучиш, да видиш подход при решаването на съответната задача. И общо взето повече ми помагаше разбирането на това как работи алгоритъма, какво прави, структурите от данни, разбира се, графи, динамично оптимиране. Примерно задачите по динамично оптимиране бяха едни от най-тегавите. Там, за да измислиш решение, не може просто да знаеш алгоритъм. Там нямаш, както при графите, примерно, Dijkstra, няма алгоритъм готов. Там ти си изграждаш математическа рекурентна зависимост на базата на условието на задачата. Решаваш един вид задачата по индукция, например, и всяка една динамична задача си изисква абсолютно такъв отделен подход. Собствено решение. Примерно за тези задачи не може да си назубрил алгоритми да ги прилагаш. При другите задачи те са различни, примерно, да кажем, при графите, да, хващаш един, примерно имаш търсене на, примерно, компоненти на свързаност в граф, знаеш, че ще приложиш DFS. Или, примерно, имаш задача за минимално покриващо дърво, прилагаш Prim или Kruskal. Ти знаеш ги алгоритми. Да. Когато, нали, едно от основните неща, особено за тези колеги, които се интересуват от алгоритми, искат да ходят по състезания, или за учениците от 8 до 12 клас, учат алгоритмите, решават задачи и се опитват да схванат концепцията, идеята на алгоритъм. Защото много от алгоритмите, между другото, не винаги ги прилагаш, почти никога не ги прилагаш едно към едно. С някакви модификации, с някакви, примерно, до направиш си ги, да. Направиш си ги, данните ги представиш по различен начин. И така, това, което си спомням тогава, но нас ни водеха по лагер школи от министерството, което беше супер готино. Събираха ни в едни хижи или нещо такова ли е било? Хижа, да, или на море, една седмица, и от сутрин до вечер, примерно сутрин, лекции, след обяда състезания. Сутрин лекции, след обяда състезания. Решаване някаква на задача. Има ли още такива? Знаеш ли? Олимпиади има. Състезания има. Даже сега давам задачи от време на време, нали, когато има възможност на тези мероприятия, но преди, тоест сега дали има школи, ми е трудно да ти отговоря. Надявам се да има. Сигурно се надявам да има, защото школите бяха местата, където ти реално изграждаш приятелства с хора, които са доста напред, на малка възраст, примерно 8, 9, дори 12 клас, ти още не си почнал работа, обаче хората, които са вътре, са с много повече познания, отколкото човек, който вече работи. Примерно в сферата на алгоритмите, да кажем. Или по информационни технологии пък бяха такива проекти, приложни проекти. И ти се запознаваш с хора, които ще са евентуалните бъдещи лидери в индустрията. И това е много по-ценно, дори от самата школа. Просто изграждането на приятелствата. И
Ако ги няма, се надявам да намерят подход, вариант да ги реализират отново. Ти си ходил хем на състезателно, хем на такова, да, което се създават проект, не знам точно как си води до... Олимпиада по информационни технологии. Технологии, да. Ами, комбинирах ги двете, защото по това време, нали, алгоритмите си ме влечаха, то си беше математика. Те са си математика, която винаги, нали, ми е била интересна, но и информационни технологии, където изграеш нещо приложно. Там даже, честно казвам, информационните технологии съм имал винаги по-голям успех. Просто защото при алгоритмите, нали, се изисква да се концентрираш само върху тях, да оставиш настрани всички други, нали, неща и да си решаваш яко задачи. И те изискват съответно много по-дълбоко познание на математика. Докато приложното програмиране е съвременното. Въобще програмирането на програми, на веб-приложения, то изисква да знаеш технология, да знаеш концепциите за програмиране, но не изисква толкова дълбоко математическо мислене, да, познание, да, за да можеш да ги решиш. Качествен код също и там се приглежда, нали така? Качество на кода или... Ами, да, малко е спорно точно дали критериите са на IT Олимпиадата, нали, дали хубаво разглеждат качествения програмен код. Там има жури, те ти виждат кода и без това. Има част от точките, които са за качествен програмен код, поне по мое време беше така. Надявам се, са го взимали предвид винаги. Но повече се гледало винаги функционалност, колко е сложно това, което си направил, нали, за възрастта, за която си, дали това, което си направил, реално е достатъчно като обем и е достатъчно като сложност. Да, да не е просто някакви формички. Да, да, разбира, да, се, да, да, да. Ти всъщност беше един от авторите на последните две задачи на Софтониадата. Да. 9-та и 10-та. 10-та даже само едно момче успя да реши с макс точки. Да, те се оказаха доста труднички. 10-та я планирах да бъде много трудна. Но да, ми... 9-та задача беше динамично оптимиране, но с малко досещане. Могат да ги намерят, предполагам, хората, ми които трябва... ме слушат. Днес и утре ще бъдат пуснати, да. Супер. 10-та задача беше комбинаторика, но не просто комбинаторика. Комбинаторика с много огромни числа. Комбинаторика, в която трябваше да се използва, примерно, теореми, свързани с остатъци при деление с... прости числа, примерно малката теорема на Ферма, колегите, които са по-запознати с математиката, и тя затрудни абсолютно всички, освен момчето, което всъщност печели, нали, първо място там на алгоритмичната част. И той всъщност реши всички задачи. Да. Стара 1000 от 1000 точки, 10 от 10 задачи реши. И така. А как може да споделиш това е подготовката за изготвянето на такава задача? Примерно, нали знаеш, че като напишеш нещо, доста често си има някаква грешка в кода, се нещо си изпуснал. Нали, тук е страшно, но трябва да го изтесваш много добре, в крайна сметка да го допуснеш и така нататък. Ами, при писането на задача аз прилагам следния подход. Първо се мисли хубаво условие на задачата, мисли се хубава идея на задачата, защото рано задачата ти в крайна сметка се изгражда около тази идея. Някакъв real-life example да се получи горе-долу. Или някой алгоритъм, да, около него, или реален пример, нещо, някакво реално практическо нещо. Също е готино да има в алгоритмична задача. Като измислиш каква ще е концепцията, идеята, нали, въобще, нали, преди това се измисля и какъв ще е типа на задача, защото при мен имаше условия, едната да е динамична, другата да е комбинаторна. Нали, да, да не се повтаря. Се съобразявах с това изискване, но примерно, като измислиш типа на задачата, измислиш горе-долу идеята. Следващото нещо, много важно е да си решиш, нали, да си помислиш какъв ще е входа и какъв ще е изхода. Да си напишеш решението, да прецениш, нали, дали да улесниш евентуално условието или идеята, или да затрудниш прямо изискванията. Условието се написва, може да се вкарат някакви такива заигравки в самото условие, но като е готово и то, след това се правят и тестове. Тестовете, при тях е важно да се внимава, нали, за такива, не ска, читери, които хващат, примерно, едната, тази динамичната, можеше да се реши с подхода Console Write-Line от 0. От 0, примерно. Да, имаше много неща с 0, аз просто намалих тестовете или групираме тестове в един. Гриди алгоритъм също може да се приложи на динамичната задача. Не е окей, сложна задача динамична, да може да се реши да се изкара много точки с гриди. И там, примерно, тестовете, пиша си двете решения, гридито и динамичното. Тези, които минават на гридито, ги смалявам до минимум, примерно да изкарат 10-15 точки с това решение. И останалите всичките да се различава отговора на оптималния спрямо гриди отговора. Правят се също така
Измислят се тестове, които са равномерно разпределени, правят се тестове, които да хващат максималният input, примерно, и минималния, някакви такива интересни кейсове. И така, общо взето... Цел да бъде честно дори за хората, да, които все пак са решили да е, въпреки че не е динамично, определено. Аз предлагам малко си поговорим и за кариера. Аз знам, че си solution архитект. Да. Как, да кажем, се постига това? Нали, има хората най-често как протичват, нали, започват junior, после отиват към mid или regular, senior. И нали от синьора вече на къде тръгваш, какво става? Ами да, в един момент след синьора ти трябва да израстеш по някакъв начин в индустрията и пред човек общо взето се предоставят два избора основно. Един е да тръгнеш в така наречената менеджмент сфера, т.е. да станеш team lead, да станеш примерно директор на някакво звено по-голямо или някакъв C-level, нали още по-нагоре. И това е един избор. Тогава какво правиш? Основно трябва да се изградиш като лидер, който да може да, нали, да управлява хора. Да ги организира, да, организира, да го следват най-малкото. Да измисля процеси правилни, да оптимизира процесите на работа и така нататък. Другата сфера, в която можеш да тръгнеш, това е технологичната сфера, да задълбавиш в нея. Ти си станал синьор и искаш да ставаш още по-добър. Тогава започваш, нали, да се издигаш в позиции като принципал, архитект, CTO. Това са вече чисто техлид също, но това са чисто технологични позиции. А техлида които... къде стои? Малко между solution архитекта и... Може би, да, но той е по-скоро този човек, който на малко по-ниско ниво в компанията взима технологичните решения. Али, от него зависи. Mm-hmm. Той е човек, към който можеш да се обърнеш, когато се чудиш на някакъв технологичен въпрос на къде да поеме проекта, примерно, или на къде, как да го решиш, коя технология да се използва. Тези две направления, нали, те са сравнително, имат, разбира се, препокривания. Крайно е да се каже, че просто си избираш нещо. Да. Ясно е това, но примерно в Телерик като бях team lead. Нали, това беше моята позиция последно, менеджер, всъщност, менеджерска позиция. Сега ще си компания, съм в другата сфера, до другата страна, съответно и съм solution архитект. А какво се изисква за едното и за другото? За да си добър лидер, трябва да притежаваш най-различни качества, които не винаги се допират до технологичния свят. Даже в повечето случаи не. Трябва да си, примерно, добре да си защитаваш идеите, трябва да можеш добре да развиваш хората, за които отговаряш, трябва да можеш да си добър пример. А реално там не межираш между много неща. В смисъл, да, е много повече мултитаскинга, май, съдение с препрограмирането. Да, също имаш и отговорности, които са скорено страниш от самото програмиране, нали? Деливъри даже. Да, какви машини, примерно, да се купят на програмистите. Някакви невинаги, да, нали, са неща, които са ти интересни. От другата страна, вече за да си добър, примерно, principal, solution architect, CTO и така нататък, или зависи от позицията, как се нарича, трябва да си много добър в технологията, която се използва, да си много добър в езика, който пише, езиците, които използваш, но трябва да имаш и много обширни познания в цялостно в сферата. Примерно, добър web developer си, знаеш очевидно, ли, HTTP, технологията си много добър в нея, езика и така нататък, но трябва да познаеш как работят мрежите. Колко надълбоко да стигнеш до мрежите? Примерно, колкото ти е интересно, нали? Да. Това е въпрос вече на преценка. Трябва да поназнаеш малко machine learning. Какви проблеми можеш да реши machine learning? Кога е подходящ и кога не? Примерно да познаваш... UX даже сигурно. UX, да кажем, да познаваш как се пише за... да кажем, някакви по-малки устройства, как се правят десктоп програми. Просто трябва познанията ти, или функционално програмиране също трябва да поназнаеваш, познанията ти да стават все по-обширни. Защото колкото повече поглед имаш върху повече неща, по-обширен поглед имаш, толкова е по-лесно да вземеш решение коя технология е по-подходяща за конкретния случай, кое от технологичния свят може да влезе в употреба за конкретното софтуерно решение.
Нали, имаш, дори имаш... това да, база и всичко, какво да използваш. Да, да, какъв да, да. Ти база, всичко, което ти нали, не би могъл, ако си един джуниор текущо навлизащ, който те първо нали, започва да работи, няма да можеш да вземеш подходящо решение. Да кажем, че граф базите биха били много подходящи в ситуация като Facebook с приятелства, връзки между тях и така нататък. Примерно, и това е важно, като се развиваш нагоре, да не си като кон с капаци за това, което правиш, а да поглеждаш настрани, да се оглеждаш, да си винаги информиран за новостите в технологичен свят и всички нали, от другите технологии също да поназнаеш. Защото може да се окаже, че нещо, което някъде си дочул, всъщност е перфектното решение на текущия софтуерен проблем, който компанията решава. Може да не е точно технологията, която колегите ти пишат, може да, нали, да е коренно различно, но за да го знаеш това нещо, да можеш да вземеш решение, според мен трябва да много да знаеш от цялата сфера. Да си говориш и с хора от сферата също. Да, да, разбира се, най-много. Трябва да ходиш по конференция, да се запознаваш с хора. Трябва да следиш какво се случва, да си говориш с хората, да видиш тяхната гледна точка, защото, примерно, особено ако са от други технологии, други езици, ще е много по-полезно да видиш те с какви проблеми се сблъскват, какви проблеми решават с техните технологии, за кое са подходящи и кое не. Ако това нещо го знаеш, ще можеш да си да дадеш много по-гъвкав, да, правилно решение. Да, точно така, да вземеш по-правилното решение. Абсолютно. Определено. Защото когато си solution архитект, ти взимаш решения най-вече. И тези решения могат да повлияят и влияят най-много, всъщност твоите решения, върху продуктите, които се създава на по-ниско ниво, нали, в компанията, продуктите, които деливърваме, и едно грешно решение би могло да означава пренаписване на целия продукт, което да означава загуба на човеко часове, време, пари и така. А ти как учиш? Примерно, сега водиш .NET Core 3.1, там има промени, как успяваш въобще да се държиш? Винаги запознат смисъл, да, ясно е, четеш, ма кога горе да намираш време, как става? Учиш ли нещо напълно ново в при теб? Ами, гледам винаги да уча нещо ново, винаги да не седя на това, което знам. Примерно, преди години започнах малко да разцъквам Python. Нали? Като преди това съм писал на C++, на PHP, някои неща съм ги правил, защото се налагало, други от чист интерес. Важното е, според мен, да не се губи интереса към технологиите и към сферата. Ако ти имаш интерес, ти сам ще си търсиш нещата, сам ще се мотивираш и ще искаш да разцъкваш нещо, което не е само в твоята сфера. Примерно, ето сега, имахме един проблем на работа, който трябваше да решим. Обработка на хиляди имейли, които идват от американския съд. Категоризация и извличане на информация от тях. И аз бях разцъкал преди това, да кажем, технология като Stanford NLP или въобще NLP като част от Machine Learning. И когато дойде този проблем, тази технология, която бях разцъкал преди, влезе в страхотна употреба за този конкретен проблем, например. Колкото и това те мотивира още повече. Колкото повече научаваш, толкова повече виждаш, че това е полезно и си опитваш да научиш още повече. Конкретно, ако ли питаш къде ровя, какво гледам, ами просто следя новини, следя блогове, нали, конкретни хора, които са ми интересни. Следя как се развива индустрията като цяло. Примерно, чета какво се случва в Python света, какво се случва в Machine Learning света, какво се случва не само в .NET света, да. Който нали, последните години съм. Това е интересно. Смисъл, имаш някакъв такъв Einstein момент, където ти кажеш, окей, сега трябва да четеш, защото поемам повече информация, или просто когато намериш време, примерно вечер с работа, преди работа и... Ми, да ти кажа, чета когато ми се чете. Не си казвам, примерно, всяка вечер ще отделям точно един час. Али, ако ми се чете 3 часа, чета 3 часа. Ако не ми се чете, не чета, примерно. Събота и неделя също, когато трябва да идва от тебе, а не да си... Ако се задължаваш, примерно, всяка вечер сядаш в един час да седиш и да четеш. То става като работа, не като удоволствие. Като... Абсолютно. Като знаеш, трябва да го правиш, действително си губиш и мотивация и желание. Затова просто трябва да имаш този план в тебе, нали, за технологиите, и когато ти е нещо интересно, ти се чете. Книги четеш ли? Книги към момента предимно слушам. Uh-huh.
И напоследък, особено доста слушам книги, самото четене не ми доставя такова удоволствие и ми изморява повече, нали, да следиш... Защото има някакъв фокус на мозъка и... Да, да. Но когато ги слушам книгите, мога да ги пусна на по-висока скорост, пак възприемам информацията. Реално книгите всъщност за мен са ценни за идеите, които има вътре в тях, информацията, която има. Не толкова самото удоволствие от прочитането. Имаш предвид начина, по който ще накара да мислиш. Да, и... да. Това, което иска да каже реално автора, идеята, която иска да представи, тя ми е интересна. Затова към момент съм се ориентирал към аудиокниги. Много ми помага, често казано. Иначе, техническа литература четох преди години, още като навлизах в началото в програмирането, защото тогава нямаше... Кои години, само да кажем, е било? Ами, 2003-та, 2004-та, не мога да ти кажа конкретно, 6-ти срещу 7-ми клас, горе-долу, да, тогава се пада. Тоест, ти си от ние митични програмисти, които нямало стекло върху, нали така? Нямаше стекло върху, нямаше и толкова много информация в интернет. Имаше едно нещо, което се казваше Experts Exchange, което беше платено и то беше тогавашния Stack Overflow, но вътре беше доста пълна с информация. Беше платено, имаше вариант да заобиколиш, нали, забраните, и по тогавашното време и в интернет нямаше и толкова информация. Колкото сега просто е повече от пълно. Сега никой не може да заплати, че кое да вземеш в крайна сметка. Дори не само Stack Overflow, а толкова блокпостове, програмисти пишат. Въпрос е обаче, че тогава единственият ти вариант да прочетеш беше някаква книга. В България нямаше много книги, нямаше Амазон да си поръчаш, т.е. имало Амазон, но доставките в България за книги тогава много, много трудно. И имаше преведени на български книги, български автори не пишеха книги, пишеха само някакви учебници, примерно си плюс-плюс. Имаше една много хубава книга, ще излъжа, Кай Хосман ли беше автор, една червена за C++, който я виждал ще се сети. Тя ми беше първата книга, която изцяло изчетох и ми беше страшно интересна. Защото в нея пишеше, освен, нали, синтакса на езика, информация, имаше много такива историки, допълнителни неща, които пишеше в самата книга. Примерно, откъде идва първия бък. Нали? Реално, че някаква, действително бък е някаква боболечка, която в някакви от релетата на отдаващите компютри, нали, старите компютри, се е забило и програмата е спряла да работи. Компютър е спрял да работи. А това, примерно по времето там, когато Енигма, по времето на тия компютър ли е било тогава? Малко след това, мисля, че... IBM времето, да, то се най-вероятно. Да, да, някъде там, преди даже IBM времето. Примерно е такава историка в тази книга, още повече ме разпалваше дечето и беше супер интересен, увлекателно написана. После вече се появиха и други книги. Linux наръчник на администратора, страхотно, е също много увлекателно написана. Една, мисля, че Розова беше. Спомнят. А имаш ли някоя така най-любима, която да си кажеш? От технологичния свят мога да препоръчам три книги, които стават така и за четене. Code Complete е едната, тя е за по-джуниор ниво, да кажем колеги, които те първо навлизат. В нея са описани доста хубаво, добри практики при качествения програмен код. Хубаво е човек, като навлиза в индустрията, нали, да свикне с хубавото, да свикне с правилното по-скоро. И тази книга може да помогне на всеки, нали, да види как е по-добре, да прочете как е по-добре да се правят разни неща. А там предполагам Solid KOP принципи пак са заложени, или не точно? Не си спомням, мисля, че нямаше Solid KOP, нямаше дизайн патърни, OP имаше също. По-скоро наименоване на променливи някакви... Ами това е една от главите на именоване, но има много повече от това. Въпросът е, че ако човек е джуниор, тя не е, ако вече си навлязва в индустрията, тази книга, нали, не е толкова полезна, но човек, който е джуниор, ще му е много, много полезно. Другата книга, която е конкретно за .NET, за C-Sharp, която мога да препоръчам, е C-Sharp via CLR via C-Sharp. Която книга навлиза много надълбоко в междинния език IL, Intermediate Language, метаданни, примерно, как се, към какво се компилира кода. Предполагам и за Garbage Collection отделят. За Garbage Collection, за, мисля, че за SyncLate отдолу, как работи, има... как работи системата с ексепшените, много неща. Тя е много пълна книга, също много приятно написана за четене. И една книга за синьори колеги, която бих препоръчал, AI The Modern Approach, мисля, че се казваш. Modern Approach, AI, ще излезе в Google, ако някой напише да я види. Книгата е много тегава за четене, има страшно много математика, много формули.
има и теория. Това не е книга, която да изчетеш от начало до край, но е книга, която по-малко по-малко да прочиташ в избрани глави, така че да придобиеш така по-хубава представа за машин лърнинга, за изкуствен интелект, за роботиката, за агентните системи, системи базирани на логика и така нататък. И вътре е написано много хубаво това. А какво представят ти агентни системи, като казава? Не, всъщност не ми е много... Ами агент е термин, който означава някакъв интелигентен... Единица труд или нещо такова, което да... По-скоро едно роботче или една система, която взима решения. Нали? Okay. Това се нарича агент. Това са системи, които взимат решения на база на нещо. Това нещо може да е предварително написан код, може да е machine learning, изграден на базата на предварителни данни, нали, някакъв machine learning модел, може да е примерно някакъв друг вид система, която просто получава информация за средата. Като среда, отново абстрактно понятие, може да е наистина физическата среда, може да е просто данни. И взима някакво решение, какво действие да предприеме, какъв action да изпълни, на базата на заложения в агента, заложената логика или machine learning модел или каквото и да е. Как ми ще се движи AI като цяло? Според мен AI отива в, как да кажа, дали ще в някаква друга смисъл, да кажем, че го разделяме на нива, да, първо е по-лошно... В момента говори се за термина AI Winter, т.е. Winter като зима, че ще... Като смисъл... зима, като че Winter is coming. Хората имат по-високи очаквания, отколкото реално machine learning алгоритмите, deep learning и изкуствен интелект като цяло могат да деливърнат. Да, към момента AI върши много работа, спестява време, взима решение, може да взима решения за много неща, но той не е толкова велик към този момент, колкото хората се плашат от него и колкото очакват. Тоест, може би по-скоро хората, които не са технологично грамотни, запознати, по-скоро хората, които ни програмират, да, се опасяват от това нещо. Да, опасяват се, че се развие едва ли не някакъв мозък, който да, нали, да ги изтреби, защото да, са ненужни, да, някакви такива неща, което разбира се, че не е вярно, но рано или късно, моето мнение е, че дори да не е след 20-30 години, както казват оптимистите, да не е след 100, може да е след 1000 години, ще се развие така наречения General Artificial Intelligence, който означава, че ще имаме самоосъзнат изкуствен интелект, който да е базиран на всичките тези години, хиляди, стотици години еволюция, работа, да, и всичко. Който да е все едно самостоятелна единица, която да може да мисли, да се самоосъзнава, да се възприема като отделен индивид и да може, всъщност по-генерално казано, да може да решава всякакви абстрактни задачи, не само конкретни задачи, за които е създаден. Тоест, например, да изключи математически задачи? Или... Не, например, ако вземем някакъв алгоритъм, който разпознава, че на снимката има котка. Добре. Това е много хубав алгоритъм. Това е computer vision алгоритъм, някакъв модел обучен. И той върши много добре тази работа. Разпознава какво има на картинка. Не казвам, че е лесно. Не казвам, че това достижение на човечеството е малко. Напротив, даже това е много, много хубаво, но това нещо върши една конкретна задача, макар и тази задача да е сложна, макар да е на нивото на хората. Хората също могат да възприемат това на снимка. Обаче този модел, тези алгоритми, те не могат да свършат друга работа. Тоест, те са обучени за това нещо. Друго, ако вземем някакъв алгоритъм, който решава или играе играта Go или шах много добре, този алгоритъм няма да може да свърши каквато и да е друга работа. Той се специфицира в нещо конкретно. А генералният изкуствен интелект, без значение самоосъзнат или не, той ще може да решава абстрактни генерални задачи на базата на такощем опита, начина, по който... Дори без да ги е виждал, където се вика, трябва да може да почне да ги решава. Да. Ами, примерно, са едно както човека, нали, като му се даде нещо ново, той може да се адаптира. И всъщност хората, които говорят за и развиват изкуствен интелект, казват, че всъщност това създаването на такъв генерален изкуствен интелект ще е последното изобретение на човека. От тази гледна точка, че когато човек направи нещо, което е на неговото ниво и
една идея по-добро всъщност, заради факта, че той ще използва. Той ще почне да създава вместо нас нови. Той ще почне да създава нова версия на себе си, малко по-добра нова версия на себе си, и това може да продължава, нали? Може да се случи за много отрицателно време. В момента, в който се направи това нещо, оттам нататък ще има бум. А какво мислиш за това, когато хората слагат, примерно ги връзват с чипове и така нататък, да им следят здравното състояние и така нататък? Мисля, че в Швейцария бяха вече почнали да го интегрират. Ами, това го има на много места всъщност, не само там, подкожни някакви... Ами да, всъщност и часовника на ръката или фитнес тракера, те правят нещо подобно. Те пак ти следят пулса, например, просто не са подкожни. Равно такива устройства, и сега като се разви 5G, нали, ще могат хората бързо веднага да изпращат данни, да събират данни, да изпращат данни, лекаря веднага да получава информация за състоянието на пациента, примерно. Просто тези подкожните имат по-голям достъп до човешкото тяло. Могат да ти измерят температура, примерно. Кръвта дали е наред. Да, могат. да ти правят някакви проби, зависи нали колко са развити. Това е просто едно от многото неща, свързани с Internet of Things, което ще се развива в следващите години. Може би просто защото звучи за хората доста плашещо подкожно, чип. Нали? Но реално, ако то ти следи здравното състояние, стига да е направено от security съображения добре и така нататък, не виждам никакъв проблем. Ами аз всъщност наскоро ти слушах по националното радио. Mm-hmm. Там също говореше за технологии и беше разказал за доста технологии, които всъщност влизат там, които ни очакват да се развият. Ти спомена и 5G вече, което... 5G е едно от тях. 5G ще отвори врати за много, просто да имаме много устройства, които да са вързани с малко latency, в една клетка да работят, с малко, по-малко да харчат ток. Просто е по-нова версия, един вид на мобилен интернет. Въпросът обаче е не толкова самото 5G, колкото че то ще даде възможност да се развият много Internet of Things нещата. Друго нещо, което очаквам като нови технологии да се развие, автономните автомобили, например. Ето Tesla и в момента са стигнали някакво ниво, което хич не е лошо, на автономност на автомобила. Да, трябва човек да има задвола, трябва да се намесва в някакви ситуации. Не може по всички пътища да се кара този автомобил, нали, той може да се кара по всички пътища, но не може сам да кара във всички пътища. Имаше едни пет нива всъщност на автономност на автомобила, където първото ниво казва, че автомобила има някаква помощна система, да кажем, спира автоматично, второ ниво, трето ниво, да кажем, може да се движи с минимална намеса. Тоест, Тесла е някъде на трето ниво в момента. И, да, нещо такова. Да. Или там вече четвърто, че може да се шофира, нали, без никаква намеса на човека. И пето ниво, деца вика, и без волан, без педали, без нищо, колата да можете да закара точка А до точка Б на произволно място в света. И в момента се върви към това пето ниво. А какви си бъде според те поводите от цялото нещо, като си до пето ниво? Ами, най-малкото ще има по-малко пътно-транспортни произшествия. Ще има много по-добра синхронизация между автомобилите и трафика. Тоест, автомобилите ще могат да знаят къде са, откъде да минат най-добре, така че да се използват оптимално пътищата, а не да се трупат. По големи булеварди, да, точно. Примерно, но дори факта, че ще се намалят жертвите по пътищата, е достатъчно. Това е абсолютно достатъчно. А дори такива транспорти, предполагам, сега всички тия камиони, които... Логистиката е една от професиите, именно, да, която няма да изчезне, която няма да бъде изместена от изкуствен интелект за сега. Защо? Нали, има първи, че всеки иска да получава някакви стоки в къщи. Дори нали, самите доставки. Естествено, има дронове вече. Да, Амазон, където го интродюснаха. Ти носят, има самоуправляващи се камиони, които да шофират. Нали, но логистиката си е сфера, която ще си бъде винаги. Тя няма да изчезне. Докато има различни професии и различни сфери, които напълно ще изчезнат в някакъв момент, според мен, от изкуствен интелект. Примерно, банките. Банкирането, да, защо не? Банкирането. В момента може и машин лърнинг да ти каже дали си добър кредитополучател. Не е нужно човек да гледа и да казва. Машин лърнинг ще види на базата на много предишни кредити. Статистика някаква, да. Статистика ще види какви са били параметрите на човека,
примерно в коя сфера работи, приходи, разходи и там предишни кредити. Ще види дали този кредитополучател в времето е бил добър и ще си изгради модел, ще си сложи тегла на всеки параметър, кой колко е важен. И след това, като дойде нов човек да иска кредит, с поред параметрите му, ще каже, нали, той с каква, нали, с вероятност, дали е дали потенциален, ще си върне кредита, да, като цяло. Или няма да си върне съответно кредит. А другото интересно според мен, което е, че реално те като са обвързани с дебитни карти, ще е много, много лесно и се може да следи дали си добър или не, точно такъв. Mm-hmm. И човешката намеса няма да има глупости, няма да има симпатии, всичко ще си е... Да, няма да има, точно така. Ще бъде честно определено. Mm-hmm. Аз предавам, защото знам, че си голям фен на C-Sharp-а, да си върнем пак към него, да започнем от там. Знам, че си писал на PHP. Да, всъщност един от първите езици, на който писах, беше PHP. И всъщност първи език, с който изкарах пари. Не съм особено горд с това, че съм писал на PHP. Нямам нищо против езика, просто има и по-добри, така да го кажем. Но съм минал през този период. Всъщност най-в началото започнах да пиша на Basic. Това ми беше най-първи език. Един път, докато цъках някаква конзолна игра, тя гръмна, някакъв exception се случи в самата игра и ме пусна в интерпретатора на Basic. Едно време Basic програмите. То всъщност Basic е много архичен език. Дори архичен за времето, в което аз съм започвал да се занимавам. Wow. Но въпреки това просто така беше играта. Стартира се някакъв bat файл, той ръмва Basic интерпретатора, дава Basic файла .bas source code и тя тръгва играта. Играта крашна и ми показа някакъв екран от тези сините програмки. Това пак асемблер ли език е някакъв такъв, аз въобще не го знам. Ами, как ти кажа, той е с такива, примерно, print команда има. Mm-hmm. Много е прилича на Visual Basic, нали, нормално. Okay. Не, в смисъл, прилича и на Pascal. Няма ги, примерно, къдавите скоби, както си C++, C Sharp, Java и JavaScript. Но както е много стар език, просто ме вкара в интерпретатора и аз първоначално почнах да се чуя какво става, нали, разглеждам. Почнах да променям някакви неща, първоначално някакви текстове, някакви стрингове. Отварям, после пускам програмата, имаше run бутон, тя стартира и гледам, че стринга се е променил, което беше бутония wow моменти, когато някой направи нещо супер яко, али, което за уменията си съответно. Тогава е, да, определено. След това почнах да променям малко по логиката, да пипам различни неща, да сменям числа, да сменям команди, да видя как се променят нещата. Почнах да пиша някакви програмки от нулата на Basic. Това ми беше най-първото, което правих. Не е най- въобще, това е най-далече от първия подходящ език за човек, който започва да занимава с програмиране. При мен просто така се случи. После започвах почнах да пиша на Visual Basic, там са ни прозорчета, бутончета, дето се нареждат, нали, карчикът се замисля, не са се променили много нещата. То реално и WPF още си момента се поддържа, да. Но, да, и после visualbasic.net, после стигнах до C-Sharp, защото видях, че все пак върху .NET може да се пише по-добре. След това станах 8-ми клас, започнах да ходя по състезания по информатика. Там бях длъжен да пиша на C++. Просто самите състезания не ми разрешаваха друго, освен Pascal, C и C++. А ръчно ли се, в смисъл, ръчно ли се гледаха по задачите или си имаш пак някаква автоматизирана система? Ами, там в началото се гледаха ръчно, после се появиха JIT системи. Но да, в началото ги проверяха, ги стартираха и ги проверяваха. И така. C-Sharp, PHP, да, PHP после започнах след това да пиша, тъй като тогава това беше варианта да си изкарват някакви пари, нали, макар и ученик, да пишеш веб приложения на PHP. Бързо и лесно, където си, да. WordPress въобще не съм ползвал никога, писал съм ги винаги чисти. Една от първите неща, от които изкарах пари, беше един футболен менеджер, веб-базиран футболен менеджер. Беше най-големия в България. Wow. Сега даже не знам дали вече има въобще футболни менеджери, които да се играят в уеба, в България, предвид български разработки. А чакай, това кой клас си бил? Ами, между 8 и 12 се развива това. Тоест, до 7 клас основно съм боравил с Basic, Visual Basic, Visual Basic.net и C-Sharp. После започнах C++ заради олимпиадите по информатика.
После започнах и PHP малко. После вече съм писал на за последните години на Python. В университета и на Java съм писал. Не толкова, нали... Не в production, да. В този смисъл. Не съм писал например, JavaScript в production. JavaScript така, си писал в production? JavaScript съм писал, разбира се, да. Също не ми от любимите езици. Защо? Какво точно ти харесва? В смисъл... Не ми харесва липсата на избор. Не ми харесва монополизма на JavaScript. Това не ми харесва. Иначе като език, дори от функционална гледна точка, е много хубав език. Просто не съм му фен, защото първо някои неща трябва... Learning curve е много голям, за да се чувстваш в безопасност, когато пишеш този език. Така ще го кажа. Тоест, за да си сигурен какво правиш, трябва да научиш прекалено много неща в дълбочина. Има прекалено много подводни камъни и неща, които примерно дори работата с датите хвани, нали, там колегите знаят деня, месеца, нали, кое почва от 0, кое от 1. Дори това са някакви непредвидими неща. А ти ако не ги знаеш, не е много за нов човек да се почувства уверен в това, което пише. Докато C-Sharp е малко друго смисъл там. C-Sharp неща, имаш type safety, имаш garbage collection, имаш много неща, за които не мислиш. Което е удобство за програмиста и удобство особено за начинаещия програмист. Проблемът е гърмис compile time и всичко. Да, винаги... Python също е хубав език. Нали, макар, че там нямаш концепцията за компилация, например. Интерпретира се. Но въпреки това, той е страхотен език за начинаещи. JavaScript е прекалено непредвидим, прекалено много спънки за език за програмиране. Нали, това, и което ти казах, че не ми харесва монополизма му. Тоест, през годините е имало различни опити да се смени. Предполагам и Microsoft са опитвали да направят нещо. VBScript, после там се появи Java аплетите, Flash, Flex. Аз съм писал на Flex, примерно. Там един Action Script имаше като език за програмиране. После Silverlight с .NET. Никой от тези технологии не успя да накара браузерите да ги поддържат native. Браузерите си поддържаха до последно native JavaScript само. Нищо друго, всичко друго е с плъгини. Нищо друго не ти тръгва просто така. До последните години, когато се появи WebAssembly, всъщност, което дава вече втори избор на девелоперите, то е един стеково базиран език от много ниско ниво, за който никой не пише директно на него. Нали? Тегаво е, както никой не пише на Assembly. Обаче, има различни Rust, C++, C-Sharp варианти, с които ти пишеш на някои от тези езици. И той се компилира до WASM, до WebAssembly инструкции, които се интерпретират, нали, изпълняват съответно после от браузър. Вече съвременните браузъри, включително и на телефоните, освен JavaScript, могат да поддържат и WebAssembly. А това затруднява ли ги много? Смисъл, това е, не, като там... перформанс е много близък до JavaScript. Просто WebAssembly към момент има някои недостатъци, като например нямаш директен достъп до DOM дървото. Това е нещо, което ще се адресира в бъдеще. Но за мен е по-важно в момента, че имаме алтернатива на JavaScript. И тази алтернатива отваря много врати. Такава алтернатива, която не е имало. И това всъщност, липсата на тази алтернатива винаги ме дразни в JavaScript. И затова ме дразни и като език. Не че нещо, да. Кой знае колко лошо. Другото, което е JavaScript, е почнат като... Аз мисля, от някакъв студент е почнат за себе, ние бе направи нещо такова. Да, и за дипломна работа, или за какво е правил, не знам, или за курсова работа. Въпросът е, че той не е предвиден за това, за което се използва. Тоест, езика се насилва да прави някакви неща, за които предварително не е правен. И сега новите стандарти, разбира се, вече отиват в по-добра сфера. Имам предвид новите стандарти на езика, го подобряват и вече става адекватен език, примерно за програмиране. Говорим последните от ECMAScript 5 насам. Кои хора решават тези стандарти? В смисъл, примерно WebAssembly, доколко знам, се налага стандарт от големите компании. Има World Wide Web Consortium,
който се събират, събират се големите компании, сядат на една маса и се разбират, че правим WebAssembly, примерно. Ще правим достъп на web приложението до файловата система. Ще правим, примерно, достъп до локейшена. И се разбират, че го правим, правят се драфтове и се взима решение, че ще се случи, почва да се разработва и накрая всички го имплементират. А преди това май нямаше... да е еднакво, нали? Смисъл горе да се обикнява. Да има стандарт. Да. Едно време нямаше стандарт или не се спазваха от всички браузери тези стандарти. Тези, които са писали web преди години, знаят много добре колко огромни разлики и винаги имало между, примерно, Internet Explorer, имплементацията на Internet Explorer на web стандартите и, примерно, начина, по който Firefox го е правил или Opera, нали? Или там другите браузери. А сега вече този консорциум определя стандартите и всички ги спазват. Което е супер. Ето ECMAScript, стандарта за JavaScript, HTML5, CSS3, нали, всички тези API-та, до които имаш достъп, когато пишеш едно web приложение, да кажем за достъп до notification-ите, достъп до location-а, достъп до... Те даже сега нали deprecated flash player-а заради HTML5. Вече няма да се поддържа от браузерите. Не, Flash Player винаги е бил, имал нужда от допълнителна инсталация на плагини. Flash Player е в годините е бил толкова продупчен от към security гледна точка, ага, и продължават да, нали, да го дофиксват. Просто той е такава технология, която, нали, колкото и да е зле, да кажем, някоя технология, тази е тройно по-зле от мен. Просто към security гледна точка особено, да. Така че това е за... От към security гледна точка, като каза, мисля, че това ще е доста тренди, то май ще бъде, защото толкова лични данни вече отиват в областите Internet of Things, Cyber Security, то е нещо, което винаги май ще бъде най-високо платена професия. Security-то ще става все по-голяма тема. Най-малкото заради навлизането на всички тези IoT девайси, които по концепция са зле подсигурени security. В момента има страшно много проблеми с IoT девайси, без значение коя компания ги прави, колко е голяма компанията, тези девайси са пробити, т.е. имат много security проблеми. И в IoT света това е много сериозен проблем. А освен това, много неща, които се случват в реалния свят, преминават в виртуални. Примерно различни системи се конструират, които, да кажем, дори държавни администрации минават. Пазят важни данни, да, е най-малкото. И всички тези неща все повече и повече минават в компютърния свят. Съответно, стават още по така... уязвими и всичко, да, и така, уязвими... пикантни за... Защото едно е примерно да нахуеш в даден сейф, да се събереш ни документи, съвсем по-лесно е web дупка да намериш и да свалиш едни файлове. Нали? И това не само, че нали, security-то не само, че ще създава повече, ще има повече проблеми, защото има повече неща в интернет и в компютърния свят, а и от тази гледна точка, че security-то всъщност ще... То адресира, всъщност много по-лесно е да пробиеш една web система, отколкото да влезеш в един сейф. Факт. От тази гледна точка това означава, че много по-сериозен е проблема. И повече информация и всичко много по-добре. А какво мислиш относно това за Azure и неговото развитие, относно сега, където предстоеше този договор с Пентагона, всъщност мисля, че не се получиха или просто забавиха там нещата, защото Amazon се изнервиха и така. Azure набира много сериозна популярност, което ми харесва като човек от .NET, от Microsoft технологиите. Рутвам Azure да стане най-популярният cloud provider и той отива на тази посока. Azure действително много сериозни инженери световно ниво работят развивайки в Microsoft. Така че вярвам, че той ще придобие все по-голяма популярност. Освен това, доста отношения той е по-добър. В някои неща не е по-добър, разбира се, както всяко нещо, но примерно от гледна точка на прайсинг е по-добре от Amazon в повечето отношения. Примерно от гледна точка на security също, според мен. Дори вземи факт, Microsoft винаги са взимали security-то много насериозно. Въпреки, че дали, хората имат друго мнение, реалността е такава, че примерно SQL сервера
една от най-използваните бази данни, технология за бази данни, а тя всъщност през годините имала най-малко, да кажем, security проблеми. Те нали това MySQL не искаха да отворят source code, защото се преценяха, че намерят някакви такива проблеми, да, и така нататък. Така че Azure също е в топа на security, добре защитените системи и е страхотен cloud provider. Има всичко, което на човек би могло да му потрябва. А Java там, чували се, то най-вероятно са хостове, няма как да не са хостове някой Azure Java. Да, да, има Java, има всичко. Има Mongo, да, има граф, бази данни, всичко, каквото му трябва на човек. Има Node.js, каквото искаш, може да си качиш. Има, разбира се, и много такива технологии около изкуствен интелект. Много сервиси, които прямо пращаш му снимка и той ти казва на тази снимка лицето е в този правоъгълник, окото е, очите е какъв си цвят, примерно човека има или няма брада, мъж, жена, еди каква се видима възраст. И това просто да разхвърляш данните в базата, да си ги дава. Това нещо е услуга, да, това е изкуствен интелект, machine learning, като услуга. И всички повечето cloud провайдери го имат, примерно също и Google го има. Примерно даваш му, също може да му дадеш някакво аудио, да ти извлече текста от него и така нататък. Тоест, клауда е много повече от това да си хостнеш приложението. То ти дава много други услуги, включително и обработка на огромни обеми бази данни, връзване на огромен брой устройства, IoT устройства и менажирането им. Много неща. Въобще клауда... ефтини машини, които са супер мощни като цяло. Да, да. Ти да си купиш една виртуалка някъде, ще трябва да дадеш доста преди да получиш такава мощност. Да, но важното е, че те ти предлагат, всъщност, когато купуваш cloud услуга, те ти предлагат, нали, зависи на какво ниво, но ти предлагат всичко около нея. Някой човек да се грижи за серверът, някой човек, примерно, да апдейтва нещата вътре, да имаш просто, да имаш работеща услуга. Те, cloud-овете продават cloud услугите, провайдерите всъщност, Azure, Google Cloud, Amazon Web Services, ти продават услуга, готова за ползване. Улесняват те и дори в много ситуации ти излиза по-ефтино да ползваш такава услуга от Cloud, отколкото си нямаш един екип от хора, които да направят това нещо да се случва. То е определено, нали знаеш, примерно има някой момент пик, където някакъв сайт получава хиляди реквести, и трябва да ги хедне и това да... Да, автоматично скалиране. Да, това също е част точно, от услугата. Точно, това е много, да, много голям плюс. Особено някакви стартъп компаниите сигурно биха препишели клауд да използват. Да, разбира се, голяма компания. Зависи, нали, от продукта, проекта, но винаги клауда ще ти даде по-лесно скалиране, ще ти даде по-хубав, по-лесен начин за работа, ще ти даде по-хубава услуга. Дори по-защитена услуга. Студентите няма как да не се интересуват цялата GIS система. Аз даже в момента, нали, има C-Sharp Web, още на ASP.NET Core Introduction, им казах, че хората, които са опитвали да читват, в крайна сметка сме ги хващали. Може да разкажеш по-скоро и за security частта, и за да, това similarity, което е... аз както казах, преди всъщност първата ми работа на трудов договор беше в компанията Telerik. Тогава започнах в екипа на Светлио, Светлинаков. С него сме работили дълго време, нали, доста преди да започне софтуер и да работим сега пак заедно. И тогава един от първите проблеми, които имахме, беше начинът, по който да тестваме решенията на студентите. Тъй като тогава всичко се праше на ръка. Тоест студентът ни е пратил код, ние го компилираме, стартираме го, вкарваме входните данни, гледаме резултата и пишем има точки, няма точки. Примерно. И тогава реших да седна и да напиша една такава система, в която да си можеш да се логваш, да се регистрираш, да има списък с задачи, да се качват тестове в базата данни и тази система да може да изпълнява решенията на студентите автоматично и директно да ги оценява. Дори ако щеш real time по време на изпита да се случва това нещо. И това супер, това е лесно, лесна задача, обаче, нали, все пак тази система изпълнява код. Този код работи на сървъра, на който е самата система. Човека, пращайки код, той може да прати потенциално всичко. Реално пишеш там C++, C#. Имаш достъп до всичко, което, разбира се, е много сериозен проблем. И тогава започнах да разработвам един sandbox механизъм, който да изолира решението на студента, да го капсулира, за да може
като той се опита да прави нещо, което не е окей, okay, което е извън това просто да чете входни данни, да прави сметки, да ползва памет и да изкара резултат, всичко друго не му трябва да го прави за решение на една задача. Всякакви писания по файлове, пращания и така нататък. И този сендбокс доста сложничък излезе. Защо? Смисъл, той... Защото имаше изискване. И хем даваш, нали, да работи по на машината, ма хем... Значи, ако трябваше да решавам този проблем върху Linux, там има вградени неща, които мога да ползвам, да стартирам процеса, да го изолирам, да му кажа time limit, memory limit, да не му давам достъп до нищо. Обаче ние обучавахме хора на C-Sharp. А съответно C-Sharp по това време работеше само върху Windows. Имаше моноверсии, но имаше някакви, нали, разлики. C-Sharp-а трябваше да го стартираме в Windows-ка среда. Системата беше, и студентската система тогава също беше върху Windows-ки сервер. Общо взето трябваше да бъде върху Windows. И първоначалният ми ресърч показа, че в Windows вградени неща за сендбоксинг няма. Нищо. Нищо, което да му кажеш, ето ти екзето, изолирай го. Нали? Сега вече имаме докери съвременния. Нали, викаш, скучно е вече. Имаш нали, Windows Subsystem on Linux, примерно, имаш един куп други неща. Но тогава, примерно, това, което имаше като изолация, като опция, беше виртуална машина. Да стартираш виртуална машина, да сложиш екзето вътре, да го стартираш, да го видиш какво прави, да го затвориш, да изключиш виртуалната машина. Много време. Една виртуална машина се дига минути. Но това не е оптимално. Така, и аз реших, че ще намеря начин да изолирам това екзе, изпълнявайки го в рамките на същия сервер, на който работи и judge системата, нали, web вариант. Без да правя допълнителни изолации, допълнителни нива на изолация, като примерно виртуална машина и така нататък. И тогава нямаше нищо, което може да се ползва. Единственото нещо, което се доближаваше до някакъв сендбокс, беше Google Chrome. Той и до ден днешен, всеки един от табовете, който се отвори, се стартира в отделен процес, който процес е изолиран, капсулиран и не може да прави нищо от security съображения. Така, и аз започнах да правя нещо подобно. Започнах да правя сендбокс, който, използвайки вградените Windows-ки API-та, т.е. вградената функционалност в Windows, каквото има, и да изолирам този процес. И тук вече влязах в малко детайли, но тогавашното решение, и което и до ден днешен може да се намери да се използва и все още работи, и е валиден подход. Даже го има в моето GitHub репозитори, в OpenJS System проекта и Restricted Process, там ще го намерят колегите, които се интересуват, беше да направиш един така наречен Job Object в Windows. Това е такъв вариант, в който можеш в него да вкараш процеса. Mm-hmm. И можеш да контролираш целият Job Object. Job Object е нещо като група процеси. Ти вкарваш процеса вътре на студента и на Job Object-а можеш да му лимитираш различни неща, но само на Job Object. Примерно, да не пипа по файла система, да няма достъп, да стартира други процеси, целият Job Object. Т.е. да има лимит от един процес вътре в него. Т.е. някакво ниво на изолация, макар и доста базово, да не пипа по клипборда. И тези неща, които можеш да се контролира, те ставаха доста тегъл. В смисъл, с доста писане на извикване на ниско ниво в Windows-ките API-та, на Windows-ки функции, директно. Така, и другото, което трябваше да се прави, разбира се, е да се следи паметта през определен интервал, да не наскочи memory limit, който е даден за задачата. То реално да, някой може да пусне код, който буквално и да бутне сървъра. Да, като захапе, дигни, примерно, да. 2 гигабайта RAM, даже тогава не дали имаше и толкова въобще. край, нали, увисва. Да не прескача времето, което му е дадено, т.е. ако се върти някакъв безкрайен цикъл или просто програмата има бавно решение, да бъде, нали, килнат процеса след определено време. Съответно, тези неща също бяха имплементирани. И мисля, че се получи много добро решение. Пак казвам, за тогавашното време беше страхотно решение. Според мен някакви проекти после ни бяха писали, нали, колеги от Индия, wow, от Штатите, от Китай. Едно момче искаше да го ползва за някакъв проект. И този restricted process реално влезе в употреба на някакви реални проекти. Освен bgcoder.com системата или judge.softunibg, която в момента се ползва. Освен за това, този сендбоксинг механизъм се използва
и в други проекти. Един колега си написа дипломна работа, използвайки го също, нали, т.е. построи си дипломната работа, като част от нея беше това нещо. Той написан изцяло на C-Sharp, нали? Изцяло на C-Sharp, изцяло работи само единствено на Windows и работи с извикване на функциите на ниско ниво в Windows. Не е перфектно, примерно има неща, които не може, едно от нещата, които не може да прави, е просто защото ограничението на Windows е такова, не може да му се ограничи мрежовия достъп. Но тук има workaround-и като firewall, нали, може на сървъра, на който работи този restricted process, този sandbox, просто да се каже на firewall, забрани на всички програми достъп, освен на тези, на които, нали, трябва да имат достъп до интернет. И по този начин и това нещо се прескача като ограничение. И така в момента, всъщност, JIT системата, която студентите на софту ни познават, работи благодарение на този restricted process, благодарение на този sandbox механизъм. Получава ли си по реквести от студенти, да, за JIT? Да, доста често. За internal нещата на JIT не. Да. Обаче за JIT системата, за версията BE Color, която беше, и сегашната, да, има по реквести. Другото, което беше, както ти казах още в началото, когато споменах студентите, че ако се опитат да читват, няма да стане. Да, това е друго нещо, друг проблем, който решихме. Всъщност подсети ме след малко да ти кажа и за студентската система. Защо почнахме да правим студентска система? Казах ли, защо почнахме да правим JIT система, нали, имахме ясен проблем. След това имахме проблем, че имахме подозрения, че студенти преписват. Обаче нямаше как да докажем кой студент от кой е преписвал, защото трябваше да сравним примерно 200 решения с 200 други решения. Прав Джони трябва да ги... Да, и това са 40 000 примерно проверки. Айде, по-малко, но толкова от този порядък. И тогава написахме, измислих един вариант, с който пак имахме да решим проблема върху C-Sharp. Тоест при C-Sharp решения, с такива работихме тогава. И направих следното. Взехме C-Sharp кода на един студент, взехме C-Sharp код на друг студент, системата ги минава през компилатора, съответно знаем, че през компилатора неща като коментари, препроцесорни директиви, имена на променливи до голяма степен, форматиране. Но имената на метод се губят, запазват, нали, в файла. На публичните, да, и на правилите, да. Те се записват метаданните, но те не са толкова важни. Важно е, че се губи цялостно, ако, когато, нали, като преписваш, ти какво ще гледаш да промениш малко нови редове? Имена, сложиш, имена, коментари, да го направиш, още че все едно не си преписал, а не можеш да смениш логиката на приложение. Не можеш да смениш последователността на инструкциите. Или то, защото даже си е стелков език там и всичко си, да, е подред, да. И тогава направи, нали, взимаме си шар кода, компилираме го. Компилираният код, той е на междинен език написан, го дисасемблираме до IL инструкции, до списъка с IL инструкции, т.е. инструкцията на по-ниско ниво, което вече не е C-Sharp, доста далеч от C-Sharp даже. И тогава с един обикновен алгоритъм, базиран върху динамично оптимиране, се сравняват инструкциите на едната програма и инструкциите на другата програма. И веднага светваха читерите, които се преписват. А това ред по ред ли сравнява? Инструкция по инструкция. Т.е. те инструкциите са все едно байтчета, байт по байт, сега си го представи, може да се направи текст, ред по ред текст, нали, няма значение, нали, как ще го направиш, защото в крайна сметка байт кода на инструкцията си има някакво име, може името да вземеш, се тая. Да. Въпросът е, че тогава светваха веднага читерите, защото всички промени, които правиха по време на преписването, се губеха по време на компилации, нали, декомпилации. Много елементарно решение, но всъщност доста елегантно. Както доста бързо ли ти хрумна? Смисъл, доста време ли мисли какво да направиш? Не си спомням да ти кажа честно. Просто си спомням, нали, пак поредния вау момент, който като направиш нещо, което просто работи. След Basic стигаме до джетче. Да. Идеята ми е, че тогава имплементацията му беше много лесна. Може би за половин ден може да се направи нещо такова. Въпросът е, че толкова елегантно нещо върши страхотна работа, нали, за цели. И го интегрирахме вътре в JIT системата. Имаше един бутон, който директно от решенията на студентите, всеки със всеки сравнява. И веднага светваха двойките преписвачи. Аз ще го пускам, често ми излиза веднага колко. Все още знам, че проценти. В JIT системата на софтуни е интегрирана същата, да, система за преписвачи, така че. И за Java, и за Python. За Java пак си свежо до байткод. Да, но дори да е текст, същия алгоритъма може да се приложи същия. Нали? Дори просто тази текст. Двете неща.
И да, ще ти кажа, и че студентската система, когато започнах работа всъщност, всичките кандидати за студенти тогава, понеже работих известно време в екипа на академията, всички кандидати, които идват нали, за академията кандидатстват, си пращаха информацията на имейли и CV-тата и cover letter-ите ги пращаха като прикачени файл. Тоест от CRM на теб и после нещо такова. Тоест получаваш ги на имейл всички кандидати и тогава си използваха колегите едни Excel-и и слагаха по един ред за всеки нов студент. Тоест използваха Excel като тип база данни, в която записваха информация за студента, файловете ги слагаха по някакви папки, доста нали, неорганизирано и доста трудно за поддръжка най-вече. И всъщност тогава решихме и започнахме студентска система да правим, която с регистрации, там вътре си има формичка за кандидатстване, попълваш си. Това е може би един от първите неща, които съм правил на трудов договор. И по-сериозни и по-продъкшн, да. Да, по-сериозни съм правил преди това, като приложение на PHP, на тогава нямаше ASP.NET MVC, но веб базираните бяха на PHP, а десктоп базираните бяха на WinForms и WPF, нали, на C-Sharp. И тогава всъщност осъзнах и бизнес стойността, която IT сектора може да даде нали, реално на хората. Да, определено. И така. А за колко време тогава почна да дигнат, така кажем, версия 1.0 на студентската система? Не си помня, не мога да ти кажа. Тогава тя беше базирана на ASP.NET MVC, технологията преди ASP.NET Core. Сравнително бързо се пише на нея. Control Reaction, имаше вградено Identity. Не мога да си спомня. Един въпрос, който си напълно личен мой и много си ме интересува. Понеже с квартирата ми играем шах, с теб сме играли шах. Някак да ми поговорим за CS Engine-ите, защото знам, че ти си отделял време да гледаш как работят и така нататък. Да, мен са ми много интересни CS Engine-ите, следя ги. Има дори турнири по компютърен шах, които сбиват програми една с друга да играят. Ами, на какъв принцип работят? Можем да разделим всъщност CS Engine-ите на два типа. Единият тип са конвенционалните CS Engine, които съществуват от много години и се разработват. Вторият вариант са CS Engine-ите базирани на Machine Learning. Подход, който се прилага от 2-3-4 години насам. Първият подход, конвенционалния, е базиран на Alpha-Beta Pruning, на Min-Max идеята, където просто построяваш дървото на всички възможни ходове, което е огромно, много огромно. Той има някаква дълбочина. Ти не можеш целият шах нали, да го сложиш в едно дърво, няма да се събере никъде, по никакъв начин. Обаче, изгражда се това дърво. При него е много важно да се режат клони от това дърво на различни етапи, когато прецени софтуера, програмата, че няма нужда надолу определен ход да продължава защото да го... Защото е слаб тъп царя, ход, примерно. Да. Тъп ход е или... И се вижда, че той няма да доведе до нищо добро. Като вижда се, че няма да доведе до нищо добро, е ключово тук за CS Engine-ите. Те трябва да могат да преценяват къде и кога да режат от това дърво. Защото колкото по-широко е дървото, толкова надолу то става по-широко. Колкото е по-тясно и надолу се запазва тясно и могат да се разгледат ходове, важни ходове в по-голяма дълбочина. И рано колкото по-дълбоко разгледаш хода, толкова е по-вероятно програмата да победи. Така че рязането на това дърво, прунинга, е много важна стъпка. Другата изключително важна стъпка и може би най-важната стъпка в CS Engine-ите, това е така наречената evaluation функция. Това е функция, която определя, прави статичен анализ, взима дъската към момента, както я виждаш, и оценява с едно число колко тази дъска е окей за теб като играч от твоята гледна точка. Примерно ако си с белите, нали, от гледна точка на белите. Тази evaluation функция взима предвид един куп неща, които са специфични за шаха, но ще ги кажа, примерно, безопасност на царя, колко ти е скрит царя, колко са ти мобилити, колко са ти подвижни фигурите, колкото една фигура може да ходи на повече места, т.е. имаш повече опции, това е по-добре. Доколко фигурите ти се пазят, доколко фигурите ти си пречат, или фигурите ти прекалено много работа вършат, защото една фигура, ако пази три неща, тази фигура е опасна. Структурата на пешките е страшно важна. Тоест, дали имаш пешки, които могат да излязат без да им пречи друга пешка. Нали, дали има пешки, които са запушени. Това също се взима предвид и е много важно.
С какви фигури, разбира се, разполагаш? Ако си по-малко фигури, по-малък еволюшен ще получиш. А предвижда ли рокади, когато... Да, най-вероятно си предвижда кога да направи рокадата и... Да, той си един от възможните ходове. И, да. Идеята е, че тази еволюшна функция, когато определяш какъв ход да направиш, ти използваш нея, за да видиш от следващите ходове, кой ход ще доведе до по-хубава еволюшна функция. И рано тръгвайки надолу по дървото, нали, ти задълбаваш и виждаш всички възможни полезни ходове. Да, но проблема е, че виждам моите полезни ходове. Ами... Нали, аз мога да места нещо, което при енджина не е очаквал. Този начин на изграждане на дървото, ти реално на едно ниво имаш твоите възможни ходове. На следващото ниво имаш възможните ходове на противника. Те трябва да са максимално оптимални от гледна точка на противника. Тоест, когато един шах енджин си разглежда ходовете, той използва собствената си логика и собствената си еволюшна функция, за да оцени, обаче от гледна точка обратното. Аха, с минус, той вече знае къде са третовете. От гледна точка да, на другия играч, на следващото ниво оценява той да направи най-добрия ход. Защото нали, ти искаш да играеш, да направиш най-хубия ход, при положение, че и съперникът ти направи най-добрия ход. Следователно, и се използва, еволюира се позицията и се слага знак минус един вид отпред. Или се взима отрицателната стойност, обратната стойност. И така печелиш. Справо нулата, да. Мишче... Ти казах, че има и втори вариант на Chess Engine. Ага, аз така му и там бях следно. Време, откакто всъщност Google направиха тяхната... Open Mind? Alpha Zero програма, това е всъщност Machine Learning модел, базиран на самообучението, Reinforcement Learning, при което са сложили правилата на шаха и са вкарали алгоритъм, който играе срещу себе си. Той знае само какви са възможните ходове, не знае кой е добър, никой не му е давал, защото прямо при другите конвенционалните Chess Engine там е вкарано човешко знание, че прямо два топа един до друг на една линия е хубаво нещо. И това дава бонус точки за еволюшен функция. Обаче този вариант на Google, който са подходили, той не знае кое е хубаво и кое не е. Той играе срещу себе си. Прави нещо и това, което прави добре, в крайна сметка тази версия печели. Тя оживява, както в еволюционно отношение. Нали? След това се прави друга рандомизация, някаква мутация, нали, промяна на параметрите вътре. Защото реално machine learning какво е? Оптимизация на параметри, в крайна сметка. А той дали гледа истински игри, които Machine Learning? Не, той гледа само играе срещу себе си, прави си различна версия на себе си и ако тази различна версия е по-добра, тя оживява и тя прави различна версия на себе си. А другата се маха прием. И така, след милиони игри и с капацитета, с който Google разполагат като хардуер, тази програма, нали, става все по-добра и по-добра. И те не пуснаха source code на това нещо. Обаче, публикуваха scientific paper, който са описали начина на работа. И на база на този scientific paper се появиха 2-3 open source варианта на Chess Engine, който е базиран на machine learning, на самообучение, което към момента е доста почти на нивото на най-добрата програма на шах. Която сама по себе си е много пъти по-добра от най-добрия човек на шах. От няколко години. Нали? Wow. Е така. Даже още, не знам дали, но интересна историята за Каспаров, за Дибо. Това е първата програма на шах, която бие световен шампион по шах. А Каспаров е бил 10 години поне на първо място. 6-та година, 94-та, не мога да си спомня. Той е бил световен шампион по шах. Най-добрия. То дълги години наред. Да. И тогава за първи път програма го бие. Той обвинява първоначално, че тя нещо там отзад не седи програма, а няколко хора седят и измислят хода. Нали? После се примирява, че всъщност програма го е била. Но се развива компютърен шах доста през годините. И в момента, ако рейтинга на най-добрия шахматист е 2800-2900 и нещо, то рейтинга на най-добрата програма на шах е над 3700. Към момента. 1000 разлика, да. Което, нали, означава, че почти никога човека няма да бие програмата. А като каза, че то Machine Learning се обучава буквално отколкото игри сам изиграе, знам, че фейн на Dota, предполагам там нещо такова случва пак. В Dota-та също направиха такъв самообучаващ се агент, който успя да бие, нали, да играе Dota. Dota също е много по-различна игра от шаха за такъв тип алгоритми, защото първо Дотата имаш 10 човека и ти зависиш от 4 още съотборника твои и още 5 съперника.
А след това при дотата нямаш пълна информация какво става както при шаха. При шаха каквото е на дъската, това е, няма изненади. Няма такива непредвидими ситуации. При дотата имаш Fog of War, нали, тези, които си играли игри, знаят, това е просто не виждаш част от картата и не знаеш кой къде е, какво се случва, съперникът ти какво прави, знаеш само твой отбор. И това също е, нали... Трудност. Трудност някаква, да, но успяха да направят софтуер, модел, който да играе дота, пет отбор от пет човека, нали, с този модел да играят, пет компютъра и биха едни от най-добрите на дота. Да, което е постижение всъщност на компанията, бившата компания на Elon Musk, която се казваше OpenAI. Тя, която те, е целта да ти свържи мозъка с... Не, Neuralink, друг негова компания, да, да, която да, има такова да, цяло. Да. Той закупи DeepMind, беше част от управлението, в един момент напусна тази компания. DeepMind, OpenAI е компанията, която развиват едно такова нещо. Те правят и други проекти, разбира се. А гугълската компания е DeepMind. DeepMind. Те също я купиха. Google не са си я направили сами, купиха експерти. И те имат сега сериозно развитие. Готиното е, че всъщност каквото и да правят те, почти всичко, което правят, го публикуват под формата на Scientific Paper и може да бъде прочетено от който иска, на който се интересува. Което е супер, защото развиват по този начин. А ти занимаваш ли четеш някакви такива scientific papers? Интересни са ми в някакви сфери, примерно свързани с NLP. Mm-hmm. Но computer vision на този етап на мен не ми е интересен и не чета. Da. Но чета примерно reinforcement learning, постиженията, алгоритми, чета natural language processing, докъде са стигнали. Просто сферата, интересите, където имам, да разглеждам от време на време. Има в Archive могат да се намерят на различни статики. И интересно, да. Не може всичко човек да знае, нито всичко да изчете. О, определено, обаче, нали, това е идеята да се развиеш и нагоре и нагоре. Ами, добре, сещаш се още нещо, което да кажем? Ами, не, за сега. Мисля, че достатъчно много поговорихме. Добре. Да не ставаме скучни на колите. Ами, ние като цяло имаме още много какво да кажем със сигурност и да говорим за C-Sharp и за .NET и на къде отива. Затова сме замислили втория епизод, който да направим. Супер, супер. Така че ще се радвам да предложите някакви теми като коментарчета, да споделите какво ви е харесало, дали какво още искате да чуете като цяло. Ние сме навити да говорим за абсолютно всичко, като цяло кефим се на тази идея. Така че благодаря ви за слушането и ще се видим следващия път, където кой ще ви бъде Антония Танасова и тя ще ви е подготвила следващите интересни неща. Благодаря от мен Стоян Шопов и... До нови срещи, благодаря за слушането.